Здравейте, приятели на Говори България! Днес България ще говори със своите дарове като аргумент за силен туризъм, за своя ниша в балнеологията и в разкриването на своята щедра надареност от минерални извори, етнография, природа, история, всички знаем. Това, за което донасяме вода, ще рече кадри от много кладенци и чисти извори, докато обикаляме вече 45 общини. За да докажем, надявам се, до някъде успяваме, че жизнената сила наистина идва от земята и традицията, че тя е свързана и с традиционния поминък в България и с храните, чистите храни, както ги наричам напоследък пробиотиците на баба. Но защо в серията дискусии, която започнахме през този месец, последния, за чистите традиционни храни и продукти, днес искам да влезем с темата туризъм и нашата ниша в него, в периоди на световна криза, а и като едно самонамиране, за да ни има, да можем да предотвратим, доколкото е възможно, промяната на пейзажа, превръщането ни в една екстериториална България, по-голямата част от която се изсели навън или под земята, ако цитирам един небезизвестен професор. Защо наистина? Първо, защото това са моите теми като журналист, може би някой знае. И второ, защото има актуален повод. От понеделник Министерството на туризма започва своите обиколки, дискусии по Северното и Южното Черноморие, а тази седмица министър Николина Ангелкова събра бранша и изложи приоритетите и намеренията как да се промени закона за туризма, закона за Черноморското крайбрежие, да заработят мерките за сезонните работници и облекченото издаване на разрешителни за работа, как да се чуят опитните от бранша. Ето сега аз се опитвам да направя това като продължение. В студиото съм поканила Благой Рагин, доказан експерт, 30 години в бранша вече. Той продължава да председателства Хотелско-ресторантьорската асоциация, но задочно ще участват и министъра на туризма, и ресорния вице-премиер, и други. И така отивам при моя събеседник. Още веднъж добър вечер. Добър вечер. Господин Рагин, само да кажа на нашите зрители, първо, радвам се, че вие приехте след срещата през седмицата, и второ, че задочно в това издание ще участват често с кадри, освен споменатите кметове и хора от общините по морето, и министър Николина Ангелкова, и ресорния Валери Симеонов, вице-премиер, и Георги Пампоров, който е председател на Регионалната туристическа асоциация Родопи. Но чувствам, че сте насъбрали мисли и идеи и анализ за повече приказки, затова в студиото поканих нарочно само вас. Благодаря ви много. Откъде започнем при толкова много природни ресурси, за които и ние тук постоянно разказваме, говори България. Бисери от малките гари се казват нашите отделни рубрики често. Ние като че ли все още опипваме и законодателната база, и да не говоря за реалната ниша в туризма. Какво пропускаме и първи впечатления от срещата тази седмица с министърката? Ами първо за срещата мина добре. Явно, че министър Ангелкова понатрупа опит и тя се хвали предишното правителство в морето и се учеше да плува от движение. Видя, че морето не е до колене. Направи си изводи, а и ние доста бранша видяхме къде какво грешим и видяхме, че единственият начин за да успеем, това е когато говорим на един език, когато се събираме, казваме си кривиците, как ни учеше Василевски, и да вървим напред, защото без да искаме или искаме, в момента българският туризъм, благодарение на геополитиката, натрупва доста добър ресурс. И ние, ако не намерим общ език, има опасност този ресурс да го пропилеем или да не го усвоим. Така че... А колко от тази опасност се реализира 16-та? Голям бум ние рапортувахме. Сега зимния сезон на 17-та пак 20% увеличение. Да. Министърката каза 10% очакваме 2017-та. Но има много мнения, че тази световна криза
работеше за нас, съжалявам, нали, да, че това са фактите. А с нищо не се е подобрил продукта и уроците как да използваме природната, ресурсна, богатост и дар в България. Да, ами вижте какво. За разлика от плановата икономика, свободната икономика си има своите закони. Те не се подчиняват нито на догми, нито на популизъм, нито на демагогия. И големи дискусии. И големи дискусии. А на практика? Да, има приход, разход и резерва. И когато се нарушат приходната част или разходната, се обявява фалит. Така че ние случихме от движение, направихме много грешки. Маркс е виновен, защото на времето той е направил капитала как да се удържави частната собственост, но не е направил втория капитал при неуспешен опит как да се върне тази собственост на тези, от които е отнета, нали? Може ли да формулирате, разбирам, нещо имате основно като представа за финансирането в туризма ни? Не. За да ви вкарам после в една моя тема райониране, земеделие. Да, да. Сега ставаше въпрос, че за тук 70 години от едната крайност, значи 45-та година, пълна национализация, 89-та година започва пълна приватизация. Това е сменяне на 100% собственост. Не може без трусове, не може без проблеми. Докато се намери правилния път и лека-лека свободния пазар се саморегулира. Нали? Скачаха срещу олигарсите. Сега има прекрасни предприемачи, които са били някои олигарси. Сега са за пример. Има много малки хотелиери, които са тръгнали добре, не са могли да оцелеят в ситуацията. Значи пазара, като е свободен вече, естествено подбор в дивата природа. Нали, здравото животно оцелява, болното отпада. Но, това не е ли много жестоко? Жестоко. Човечеството, както беше казал един англичанин, демокрацията не е най-доброто, но човечеството не е измислило. Така че свободния пазар. Опитахме с плановата икономика, с субсидиите, нали? В времето на социализма, виждате, че не върви този момент. Така че когато човечеството измисли друг модел, виждате какво става във Франция, виждате какво става в света, постоянно се търсят нови форми, нови форми, докато се намери. Когато човечеството търси нови форми, ще ги намери. Сега дали че сме ние пионерите или че няма да сме, но накрая ще се намери правилната такова. Но да го внедриме това като теза в туризма. За какво точно говорите? Като поуки? Имам предвид, че България е уникална страна. Така е. Няма такава страна с толкова малка територия, с такива природни дадености. Казахте преди малко 20% зимен туризъм, раз 10%. Верно е това. Тази година ще е рекордна. И въпреки това, повтарям втори път, България ще реализира половината от това, което може на практика. Значи половината нереализирано. Откъде почваме? Защо? Ето го отгоре. Сега, демокрацията ни даде едни наши приятели и опоненти, еколози, които искат да запазят автентична природата. Искат планините да бъдат паркове, да бъдат пешеходни пътеки, да няма скиписти и да няма животни, които вътре да пасат. Аз не знам животните какви щети могат да нанесат на една гора, която е на 50 години. Те изпълняват друга функция. Те, животните, чистят те малките храсталачета, които и дават възможност на истинското дърво да расте нагоре. Но ние не пускаме тези чистачи, санитарни чистачи. Те, освен че чистят дървото, те подхранват и почвата. Нали? Така че, ето колко трудно се разбираме с нашите. Всички искаме, обичаме България и ние, бизнесмените и еколозите. Всички искаме да съхраним природата за следващото поколение. Те искат да запазят дърветата, но ние искаме, освен дървета, да запазим и населението. Защото нашите деца, за да не бягат в чужбина, трябва да има поминък. 20 общини искат да развиват туризъм, но не могат от нашите приятели на един пирон да забият в техните общини. Сега, еколозите ли са основните врагове на това райониране? Общините да усетят своя същност. Предварително да развият своя специфичен облик. Да се посегне до градината на баба истински, до традиционния продукт. Това еколозите ли са основните виновници? Еколозите пречат, например, за зимния туризъм, понеже говорим. Нали? Това са и летния, главно. И летния, да. Но за това, което ми казахте... Аз се учудвам, че еколозите са основните. Еколозите пречат
Техния идея е страхотна, нали? Да се запази природата за следващото поколение. Но аз казвам, има опасност природата да запазиме за други народи и други нации. Това се безпокоя аз. Искам тази природа да запазиме за нашите деца и нашите внуци. Тук е спора. Значи, че трябва да се пази природата, да. Но да не стане със смъртната вода да хвърлиме и бебето. Да не запазиме природата за други страни, които, народи, които са на изток от нас. Така, че трябва да има баланс между природата, защото един човек, освен чист въздух, той трябва да се храни. Нали? Добре, поставихме няколко тези. Аз знам, че ние ще се срещнем някъде. Сигурно. В диалога се ражда истината. И точно все пак си поставям основата на този разговор. България да усети ресурсите си и дошлите тук за море и да почиват, да открият всичко, което сега закона за туризъм нарича атракции. Но това е и минало, и музеи. Да я усетят България така, че да дойдат пак, а хората на място да имат оборот и работа. Приятели, предлагам да върнем материалите министри, т.е. основни идеи на връзката на туризма и земеделието, неща, за които попитах лично министър Ангелкова вчера и вицепремиера Симеонов и някои други материали, например обобщението на туризма за Царево. Въпрос, коя ще е нашата ниша в туризма? Този бум миналата година отчете недостатъчно активност на общините. Слънчев бряг, Златни пясъци, Пепълно, но на юг, Царево, Поморие. А то е вече, че цялото българско море и всяка една от общините отчете доста голям ръст. Нормално е Слънчев бряг и Златни пясъци като национално курорт, като децата на българския туризъм, много по-голям и по-голям директор и по-голям запълняване на ставилата база, просто като бъде почти на всички положения и тенденции, по която имаме в момента, когато 2017 година е в посока ръст с 10% на фона на това успешно лято, което е в 2016, по посока включително и децата, цели Приморско, там отново ни интереса Лакош от Чехия, той продължава за това и ние с Министерството на вътрешните работи ще работим както миналата година, така че максимално да се освободи с Приморското и създаването на смесени екипи с Полша или с Румъния. Колегите от Бургаски, има представители на средства за масова информация, има представители и на туристически организации и граждани на региона. Може би си спомня, че разчистването на преместваемите обекти в града Бургас започна 2007 година, когато влязах в Общинския съвет. И аз имах честа да бъда председател на Общинския съвет. Тогава заедно с Общинска администрация предприехме първите сериозни категорични стъпки за премахването на преместваеми обекти. Техният брой беше намален. Можеше и още да бъде намален. До така една част се наложи да се оттегля от този пост. Но това, което съм оставил за себе си, е една нормативна база, която позволява в рамките на около 2 месеца, 60 дена, да бъдат премахнати преместваемите обекти. Ето сега нека се върнем към един обобщен поглед към туризма в Царево, за да има господин Рагин откъде да отласне анализа за идващия сезон и поуките. Това е най-морския град. Всъщност, община Царево включва около 45 км крайбрежна ивица. Ръст от туризма тук, между другото, този сезон е около 15%. Повече сравнение с миналата година, но недостатъчно сравнение с рапортуваното за цяла България. Не виждам брой посещения. Над милион повече. Гърция обаче е над 4 милиона. Гърция е на няколко десетки километра. Защо да не дойдат тук? Тук хората в края на август се оплакват, че не е валяло. Още от май. Дали изворът е наблизо? Ако погледнем по-трезво на културно-историческите и духовните крепости, може би ще го видим. В историческия музей на община Странджа, в който за сега е завършен само античния раздел, можем да вземем новини за намерени наскоро най-стари съкровища. Акцента, за който ме питате, може да бъде поставен на двете синеморски съкровища.
Това е Златното съкровище. 2006 година беше открито в Синеморец, изключителна изработка, ювелирна. И монетното сребърно съкровище от 2012 година. Те са експонирани в залата, в зала Трезор. И по погледите на посетителите разбирам, че вървейки през експозицията, там може би най-дълго време отделят, най-много време отделят, защото хората се доближават по този начин до периода на елинизма. И колкото по-далеч във времето разглеждаме даден артефакт, толкова повече любопитство буди, как е изработен, колко прецизно, как с техниката, която в момента ние разполагаме, като че ли не можем така да направим нещата и толкова изкусно да ги изработим. Тази стара квачка, баба Странджа, така наричаше Николай Хайтов, тя има пътеки за всеки. Казвам се Георги Фешев, Гунди, всички ме знаят Гунди, и съм рибар. От малък, баща ми е бил рибар, дядо ми е бил рибар и аз продължавам тяхното дело. А като казахме Странджа, искам да отбележа, че тук е местото, където се срещат синевата на топлото море и безбрежната зелена на Странджа планина. Ето зад вас това е Странджа планина, това е най-ниската, най-зелената и най-красивата планина в България. Искам да подчертая най-красивата, защото това си е нашата планина. И искаме да си я пазиме това нещо, което го имаме. Колко тайни знаете, а? Зад нас това е връх Папия. Папия? Папия, да, връх Папия. Това е втория по височина връх в Странджа планина. И той е висок 502 метра. А най-високият връх, трябва да ви кажа, че се намира в турската част на Странджа планина, казва се връх Махеяда и е висок 1303 метра. Но да свършим тук с планините, защото сме седнали в моята лодка. Има тенденция така да се върна. Връщат туристите по Българското Черноморие, но вече това не е туризма, който се правеше преди 20 години, преди 30 години. Много се измени туризма. Хората станаха много чувствителни, хората почнаха да ходят само по all-inclusive, от което ние като хора, които даваме и частни квартири, аз не давам, но хората, които гледам, че дават, те не могат да си изкарат прехраната. Всички тези кадри, ако се опитам да ги събера в едно, приятели, въпросът ми към господин Рагин, уважаван събеседник, много компетентен в бранша, ще звучи така. Как да повдигнем оборота, да увеличим средствата, които идват от туризма в конкретна наша ниша, но същото време, и то може би е по-първото, да се открие, да се запази облика, да се създаде карта на българските курорти, на българските райони, България да говори в туризма на своя език? Значи този въпрос има два отговора. Единият е за да дигнем стандарти, другия да съхраним регионите. Нали така, горе-долу? Търся начин тези неща да се срещнат. Да. Аз мятам, че те може да се срещнат. Да, за първия отговор, за как дигнем стандарта. Да. Значи има два варианта. Единият е полско-румънския, другия вариант е черногорски, Латвия, Литвия, Естония, Черногора, горе-долу е по един. Кажете ни ги в разликите, да. Значи, Полша си запазиха валутата и Румъния, но имат 4-5% ръст годишен. При 4-5% ръст, заплатите си растат на базата на този ръст. Сега, ако ние успеем да се доближиме до този ръст, сега както ни обещава това правителство, 4-5%, това значи, който са обещали за 1500 лева за 4-5 години, е съвсем реално. Това е единия вариант. Другия вариант е черногорския. Там те не можаха, нямат това силно селско стопанство, нямат тези минерални води, нямат Добружа и така нататък. Имат 100 км брегова ивица и на базата на туризма, защото и ние развиваме туризъм. И в момента някъде към 8 милиона туристи
минават през границата. Дали че са турските гастарбайтери, 2 милиона, които ще минат на отиване на връщане към 4 дни, или други, или румънците ще идат в Гърция, но минават, пият кафе, обядват вечерят и пият кафето за 1 лев, примерно. Както беше в Черна гора. Това кафе в Черна гора го направиха, например, вместо едно левче, го направиха едно евро. Ние имаме 8 милиона туристи. Това е символика, да, едното кафе. Да. Когато пият по едно евро вместо по едно левче, ще се натрупа фонд за пенсии, за заплати и постепенно, само след 6 месеца, техните заплати, които бяха в левове, както при нас, те имаха 800 лева заплата. Благодарение на това, че туристите, които посещаваха техната страна, пиеха кафето вместо 1 лев за 1 евро, заплатите им станаха 800 евро. Значи, да, това е единия вариант, черногорския. По-високи цени, но по-високи заплати. Да, за да може тия 10 оборот. Милиона туристи, да, които пият сега дефлационното кафе, да могат да помогнат на нашите пенсионери и на... Които не могат да отидат на море за кафе изобщо. За да може нали, да се дигне стандарта на социално слабите, на държавните служители. Това ли е вашата версия? Да, аз имам две версии. Едната е така, другата е ако успееме да дигнем брутния вътрешен продукт на 4-5%, нали, няма никакъв проблем да си минем и по румъно-полския вариант. Нали? Да. Зависи сега вече как ние успееме да отработим. Ето тук прекъсваме и след това ще продължим с Благой Рагин. Всеки, който говори за туризъм, ще се радва, ако има такъв събеседник в студиото. Веднага след рекламите продължаваме с господин Благой Рагин след срещата, първата работна среща на министър Ангелкова с изтеклата седмица с туристическия бранш. Още повече, че утре министерство тръгва на обиколка по българското Черноморие. Аз не случайно казах, че туризма тази година ще постигне всички рекорди и въпреки това половината от това, което може. Значи тази година с статистиката не може да хване всички разходи на един чужденец, но горе-долу към 3-4 милиарда евро ще останат. А потенциалът ни е 8 милиарда. Значи, ако ние успеем да търсим резервите, откъде са това? Аз в предишния репортаж казах зимата. Другия опит и другия вариант, който подсказва откъде има резерви, това е Софийския модел. От месец септември 12 европейски града са вързани с нискотарифни полети, с старата Сердика или днесната София, в момента правят истински бум. 40% ръст на туристи в София, като... Защото са открили и в дълбочина. Да. Като... И история, архетип. Като наш българска, софийската Шанзелизе Витушка, в момента аз идвам оттам, не можеш да чуеш българска реч. Италианци, гърци, англичани. Малко ме притеснява. Няма нищо страшно. Няма нищо страшно. Тези така... всички гости ще остават по едно евро за заплати на българският... Въпрос. Харесвам, че идват чужденци. Да. Че има много хора. Че идвайки да починат, виждат на моята история, моя архетип, така, познават моите райони, виждат така нашите общини, българското Шанзелизе. И ние прем кафето 2 лева. Те имат, плащат, точно, става по-богато, идват повече пари, особено на морето. Така, до тук това, добре. Да, усвоила съм какво казвате. Обаче, господин Рагин, ами дали тези пари ще отидат точно там, че да се развие после точно това място? И вчера бе повдигната темата. И ако това е първо, да не стане така, че се завърти този оборот, но България стане наистина гара за гастарбайтери. И нашите деца... Така, вие, уния хора там да, на място да работят. Разбрах. Царево. Потомствените рибари също да имат работа. Да ми наловат паламут. Да. Да чуят гласа на бащите. Сега, вие чухте моето изказване там. Да. Аз казах, че най-слабото звено от веригата, това е неспособността да си направим ценовия маркетинг. Направихме хубави хотели, но освен менажирането, ценообразуването ни куца. Затова аз предложих на госпожа Ангелкова и на заместник-председателя на Министерския съвет. От днеска сигурно е вече ресорен. Той казва, Валерий Симеонов, че очаква до ден. Да направим също кръгла маса, да поканим най-добрите светила по ценообразуването, да чуем пък те
как те така са направили, че да могат да се преборят с бедността, да могат да са средна класа, да могат да бъдат привлекателни. Нищо ново по слънцето. Дай да видим. Да наложат традиционния продукт. Ами, да. Аз ви казах, диалога, да видим как те са успяли. Сега в момента, поне сте агротелевизия, виждате в момента какъв хит са автентичните продукти. Щом аз станах фермер и си правя еко-продукти в моето комплексче и виждам как реагират моите гости. Това говори, че пътя е правилен. Нашите колеги от Сдружението на млекопроизводителите, преработвателите Зоров, създават автентичен български продукт. Ние тази година ще направим презентация на Слънчев бряг, на Златни пясъци, на Поморето, на автентичния продукт и постепенно да може да изтласкаме палмовото сирене, палмовия кашкавал от трапезата и да започнем чрез вас, медиите, и чрез всички наши гости, които идват навън, да кажем, че България се връща към традиционните български храни. Защо България се е славила толкова много? Този географски пояс е най-богат на билки. А билките правят вкусното месо, вкусното млеко и вкусния кашкавал. Оттам идва славата, величието на майка България. 13 века нашите деди са се гордели с това нещо. Ако ние успяваме да го върнем, да го наложим като антитеза на генномотифицираните продукти и на палмовите продукти, България не само, че имат 17 града, 70 града ще кандидатстват да изпращат нискотрефни полети, но не само в София, но и в Пловдив, на летището и в Бургас. И тогава да заработи това с кафето. Да. И тогава и кафето, и даже само да сложим кафето, за да може тия бъдещи 10 милиона туристи да помогнат на нашите пенсионери, да не се бориме за 150, за 200 лева, а да им обещаем 200 евро, но да го платят тези, които пият кафето вместо 1 лев, 1 евро, за да може да се гордееме, че нашите родители, нашите деца имат добра атмосфера за развитие. В диалога. Аз искам да има опоненти, искам да има противници, искам да има блъскане на идеи. И среща, да. Да, диалога се ражда. Може аз да греша. Ако вие дадете по-добър модел, по-добра практика, с двете ръце, ще ви подкрепя, защото аз ще печеля. На мен се иска да видим там лицата на място. Вижте, те дават идеи. Ето, в Поморие срещнах баща и син, продължители на тези невероятни поморийски вина и сортове. Да, да. Те всички под диктата на пазара вече купуват, нали, сортови, печелят. Да. Те просто, като ги видиш, тези мъже знаеш, че ще печелят и ще продължат. Но поморийското вино можеше да съществува и в по-автентичен вид, като грозде и десертни сортове. Нали така? Българските череши. Ето, в Поморие растат череши. Да. Знаете ли какви хубави? Не само в Кюстендил. Да, така. Ще видим. Обаче те, като отидат на Слънчев бряг, пред all inclusive и други места. Значи той купува ги на 60 стотинки, а му ги продава на 4,50. Нека видим, колеги, по избор лозе и череши в Поморие. Поморийската лечебна кал, тя безспорно е сред най-ценните в света. Не само в древността, а и по римско време се е добивала сол от Поморийското езеро. Напоследък специалистите допускат, че това се е случвало и през средновековието. Така или иначе, до 1906 година Поморийското езеро е единственото, което дава сол у нас. После се разработват бургаските солници. Но поморийската технология си остава несравнима и уникална, базирана на просмукването през няколко езера с различна соленост. До басейните морската вода се довежда след като е достигнала до 6% соленост. На какво заложихте в този общ бум на туризма? До някъде, може би, преекспониран по медиите. Вие каква ниша търсите още? Море е малко презастроено вече, едно впечатление. Трябва да се спре. Да, определено и по море не го подмина презастрояването. Слава Богу, че колкото и да изде кризата, но ползата от вредата е пък, че следствие на тази криза спря това презастрояване. Традиционно силният ни туризъм летния, който е плащ, слънце и море, го предлагат и другите ни конкурентни дестинации, като Созопол, Несебър. Но ние имаме една ниша, която се възползваме максимално и това е калолечението. Калолечението, което полагаме максимално усилия да може да го развиваме целогодишно, мисля, че успяваме.
Основно гледаме винени сортове, около 80 декара. Тук от 10-на година започваме да ги подмладяваме, като сеем основно с външен материал. Вкараме от Германия, от Франция, от Италия. Лека по лека така започнахме да навлизаме в нещата. Трудно е, не е лесно, но не е непостижимо. Не е непостижимо. Който го иска, може да го постигне. Сега таткото къде е в производството? Колко назад, колко напред, колко винаги до вас? Винаги е до мене, винаги с съветите. Винаги се допитваме, консултираме се, избираме вярното решение, начина и го прилагаме. Може ли да иллюстрираме в Говори България съвет на стария лозар? Съвет на стария лозар? Да заповяда. Да. Рибарите ги питах на кого се молят там. Странджанските рибари, поморийските. А вас искам да ви попитам колко дълбоко така е корена на лозето с цялата метафора. Ми, много дълбоко мога да кажа, защото ние лозята ги работим. Дядо ми, баща ми, аз вече пенсионер, продължавам се на също. Тия сортове сега, новите, къде е границата между това да не похабим до край традицията? Да, хубаво е да запазим. Къде е границата? Да запазим. Трудно се пази границата, защото пазарът диктува. Милата година от Германия купихме за посадъчен материал за около 20-27 декара. Стана много добре. Приятели, останалото време, след това ще добавим и кадри. Изцяло го оставям на господин Рагин да говори, защото толкова ценен събеседник с опит е важно да има в студиото. Без излишна печал и паническо мислене, искам да разбера как тези регионални богатства да увеличат оборота и да запазят местните ни съкровища и хора. Сега пак се получим от френски. Айде да почнем френски опит. Там всека област може да захранва даден регион със собствена продукция, с намалени такива мита, т.е. данъци, търсят форма това. Значи, щом французите са го измислили по регионите, сега както, например, на Бургас, от региона там тия зеленчуци, вина, всичко с предимство да се зареждат, за да може както да няма само туристи, ама и да има и развито селско стопанство. Нали? Както... Така че има... Изпълнимо ли е това, вие като сте там на място в хотелиерския бранш? Пръв някога тръгнахте в Симеоново. Да, така е. По живково време още. В момента, например, през летния сезон домати, там краставици, маруни, всичко от Бургаски или Варненския регион или Добрич, нали? Това до Сливен и Шумен, всичко работи за морето. Така че всичко се... Намесва се, така да се каже. Не можеш ти от София да тръгнеш да конкурираш техните продукти, ще изкачиш гориво, колкото струва продукта. Да, да. Така че хубаво е да се развиват много винарски изби. Сега говорихме ние за правене на пътя на виното, да се правят инфотурове от нашото такива винарски изби. Това е много така перспективно. Хората си купуват вина, гледат как се произвежда и така нататък, и така нататък. Толкова е богата, пак казвам за втори път, тази земя, освен че най-много билки имаме, много вода има. Такава. Имахте една интересна метафора. Ако се натовари един влак, ще стигне до Близкия изток с нашата минерална вода. Да, и ще го залеете. Петрол имат. В Европа, да. На второ место сме по минерални извори след Исландия. И това нещо може да се материализира, освен като чисто вода да се изнася. Сега в момента е хит спа услугите и правят такива пак кремове с набилкова основа. Даже пуснаха вчера там на нашата среща такива минерална вода с билкови прибавки, които направо са хит на нашия пазар. Просто нашите сънародници малко се забавиха с това. Изобретателни. Да, българина, виждате, по математика отиват децата ни са първи спортисти. Тук гена, който носиме, е нещо страхотно и това нещо може да се доразвие. И аз съм толкова много оптимист и вярвам, че
Минахме през много тежък период, платихме си цената за прехода, но от тук натам, според мен, ако успееме с този език, който вече езика на омразата го няма, виждате политиците вече как се държат като европейски политици. Ох, така е в началото на всеки мандат. Не. Аз мислим, че живота е школа. Да? Те също еволюираха. Нашия бранш беше много критичен. Ами по медиите, лошите новини беха хит. Сега гледам, че постепенно се дава шанс и на добри практики. Нали? Не може всичко, както казват французите, не казвате колко сте лоши, защото не може да ви продаваме. Значи трябва да кажете нещо добро за себе си. А па ни, въпреки всички грешки и пропуски, има доста добри практики, които можете да ги показваме, за да можем да привличаме гости. От тези идеи, които все пак да влезем в новините, да, за да видим, да, още от репортажите и от министъра. Също така, изключително важно е да продължим да работим в посока рекламиране и промотиране на всичките ни видове туристически атракции. Като по туристически атракции разбирам определението, което е в Закона за туризма, което е изключително широко и обхваща както културно-историческите паметници, така и минералните извори, така и курортите, така и различните природни забележителности. Така че в тази посока също, освен регистъра, онлайн регистъра за туристическите атракции, които ние създадохме, трябва да посока как да направим максимално привлекателни и достъпни всички тези атракции да работим. Един от механизмите именно програмата за туристическа инфраструктура или фонд за туристическа инфраструктура. Проблема с кадрите на туризма и предизвикателствата, които имаме в тази посока. В края на 43-то Народно събрание ние приехме закон за трудовата мобилност и трудовата миграция и правилника за неговото управление. Но това, което разбирам от сигнали от вас, на практика то не функционира така, както ние бихме искали, а именно по отношение на бързината за издаване на еднократни разрешения за работа в рамките на 90 дни за сезонни работници, съгласно и директивата за сезонна заетост, която е на практика изцяло транспонирана в Закона за трудовата мобилност и трудовата миграция. И всъщност тук е необходимо спешно да създадем координационно звено и механизъм, няма значение как се казва, важно той да работи, именно по отношение на това да се спазят изискванията на закон и в 7-дневен срок да могат да бъдат издавани такива еднократни 90-дневни разрешения за работа за сезонни работници от трети страни извън Европейски съюз. Кои одобрявате? Създаде си, да се създаде съвет по туризма, да, то си има, да, но да, да има и законодателен съвет, да, към, да, него. Това, ами, добра това е, идея, това е, кои нова да са идея, там? Има много браншовици, които не познават законите, но имат добри идеи, затова те ги дават и да минат през правистите, да видят дали може да се внедрят в това. Значи, практиката и теорията да не са противници, а да вървят ръка за ръка. Да. За да може. Има браншовици, които нямат титли, висше образование, но са практици. Те могат да дадат своята практика. А пък вече те, хората с ценза, да го ошлайфат, да го пипнат, да го направят продаваемо. Така че ще има хляб и за тия, и за тия. Въпрос е Министерството вече да избира добрите практики и когато има вече консенсус, нали, да се правят и закони, и наредби. И това е държава, бранш, община и медии, всички заедно, ако искаме да дигнем стандарта, ако искаме да не сме последни по стандарт, ако искаме да бъдем нормални, нашите деца да се гордеят, че са българи, това е пътя. Минахме през всички пътища, но в момента това е печелившия ход. България в момента се котира като район или регион на стабилност, не на
Региона на стабилност, как да се изреза неправилно? Да, да, в зона на стабилност в региона. Региона. Всички знам около какво нас, става около нас. За първи път ние сме... Още един аргумент за силен сезон. Да. Аз ви благодаря, господин Рагин, за това участие и сега, може би много от вашите думи ще се потвърдат в репортажите, които продължаваме да излъчваме до края на предаването, и от Поморие, и от Царево, и коментара за туризма с поглед към новата година. Около 100 хотела в Слънчебряг се пукаха по шевовете от май до края на юли. Сходна бе ситуацията и на Златните пясъци. Сезонът продължи в сравнително активна есен в Поморие, с вкус на местно вино и балнеолечение. По-наюг обаче, в община Царево, например, за първи учебен ден по улиците можеше да видиш само ученици и родители. Туристи вече нямаше. Срещата на фактите прави естествени въпросите. Заради световните обстоятелства или заради нашинския продукт се напълниха всъщност хотелите. Какво освен слънце и вода можеха да намерят тук гостите, но ние така и не им го дадохме? И как най-сетне да разберем, че само с такси не се прави дългосрочно туризъм, а с битие са занятия на хората от тези курортни местенца, които са така надарени и могат да предложат специфичен, чист земеделски продукт в така наречените къси пазарни вериги. Само като си представя как е дарена да дава България, която може да предложи и море, и въздух, и слънце, и плодове, и зеленчуци, и редки изчезващи растителни и дървесни видове, а също и исторически и духовни крепости и свидетелства за онези, които имат очи да ги видят или жажда да направят първа крачка за друга версия на мислене. Първо, като туризъм. Например, в крайморска Странджа, която през 14 век със свой комплекс от манастири е била истински духовен Еверест на Балканите. Могат да се видят много, много неподозирани неща. Вярно, общия ръст на туризма за първото полугодие е 15%. Увеличили са се главно туристите, осигурени чрез туроператорски фирми. Това са 34%. Естествено е този род летни туристи да идват у нас главно заради морето и слънцето. Но ако усетят жив пулс и атмосфера тук, те самите биха преоткрили България. А българите по черноморските ни грачета и селца биха си я върнали България. До нови срещи, приятели! Аз лично, ако сме живи и здрави, тръгвам за община Сопот.